Здравейте на всички, добре сте дошли в ново видео. Познайте на къде отиваме към Банско. Отиваме да приготвим куфарите, да заредим колата и тръгваме газ към Банско. Това ще е мега якия влог. Пригответе се. Пристигнахме, хора. Ето, това е хотела, пристигнахме. Ето, това е хотела. Блок С, казаха блок Б. Това е спалната. Това е спалната, има малка телевизия. Ще да видим. Има терасата. Еми, супер. Сега си бием едни бански, слизаме надолу. Това е пак нашата. Влизаме към спа центъра и ще видите и оттам кадрите. Тръгваме към спа центъра. Там се. Брат ми! На Олимпийския басейн. Олимпийския басейн. Това е Олимпийски. Най-големия. А там са. Ето това е аквапарка. Сме в лобито, си стоим и си почиваме. Да. Lo vamos a matar, yeah, toda esa curiosidad. Baby, si se nos da, yeah, será lo que será, yeah. Вече сме си вкъщи, това беше целият клип и ще се видим.